Пестенето на енергия е една от важните стъпки в борбата с глобалното затопляне. Някои така уреди трябва не до края да горят, а може малко по-напред да бъдат изключени, като през това време топлината се предава. Уреди трябва да са изправни, с терморегулатори. Изключвам на време бойлера, изключвам на време лампите. Като се уплътним най-вече жилищата. Като мислим по този въпрос и го правим. Познанията на българина по отношение на пестенето на електроенергия са доста високи, но за съжаление почти никой не практикува наученото в бита си. Още някои съвети за пестене на енергия са да се избягва честото отваряне на вратите на фурните и хладилниците. При покупката на нови електроуреди да се избират тези от енергиен клас А, както и да се обръща внимание на топлоизолацията на уреда. Телевизорът, уредбата, DVD-плеерът и компютърът са големи консуматори на ток, дори и когато са в състояние на покой. В България вече се предвижда и смяната на обикновените кружки с енергоспестяващи. Идеята е много добра, но мисля, че тези, които се продават енергоспестяващите, не са качествени в момента. В принцип е добра, но ще има сигурно малка спънка с многократно по-високата цена на кружките. Верно, че са по-скъпи първоначално, но те се връщат. Те се връщат. Това го има навсякъде. Както една идея, не знам защо не е тук реализирана, това са соларни лампи, улични лампи за светене, които са много популярни. Понякога, за да се помогне на природата, трябва да се плати повече за дадена стока или да се лишим от дадено удобство. Но в повечето случаи по-скъпата стока издържа по-дълго и пести от ток, а и забравянето на светната лампа е по-скоро непокизъм, отколкото нужда. Най-важното е да се помни, че вредейки на природата, вредим най-вече на себе си.